Добро утро, прекрасни хора! Изключително съм щастлива отново да бъдем заедно и днес ще повдигна една тема, нещо за което вчера си говорих с едно прекрасно момиче и реших, че тя най-вероятно ще бъде полезна и на теб през днешния ден, а и не само през днешния ден. Тя ме попита така. Каза ми, срещнах един човек, който ми обясни колко не е добре да се медитира. И понеже аз не съм човек, който обича да се оправдава, да навива и така нататък, и зададох само един въпрос. Ти медитираш ли? И тя ми каза, да, медитирам от доста време и откакто започнах да медитирам, като че ли нещата в живота ми започнаха да се случват, започнаха да се отварят, като че ли с една лекота започнах да променям света и самата себе си. И аз тогава и зададох още няколко въпроса. Този човек някога медитирал ли е? Този човек как изглеждаше? Дали той беше удовлетворен? Дали беше щастлив? Дали нещата в живота му се получават? След което и казах, не ми отговаряй на тези въпроси. Аз знам техният отговор, но ти отговори на себе си. Това се случва много често в живота ни. Това съм го изпитвала и аз преди години. Като че ли сме по-склонни. Аз самата съм била така, съм била по-склонна да стъпя на мнението на някой друг, вместо на собствените си сетива. Много интересен е този феномен. Знам, че и ти си имал такива моменти, в които идва някакъв отровен човек, пуска ти някакво отровно червиче в ума и това отровно червиче започва да буди съмнение дори в твоите собствени възприятия, което е много странно. Всъщност, наистина, това момиче, след като и зададох няколко много конкретни въпроса, без дори да съм виждала този човек, тя ми каза, всъщност, когато се замисля, много трудно спах следващите нощи, чувствах се изтощена, уморена. Да, точно така е. Наблюдавайте човека, който ви говори тези неща. Първо, дали той има понятие за нещата, за които говори. Аз преподавам йога и медитация много дълги години, повече от 15 години ежедневно. Знам много добре за какво става въпрос. И мога да ти кажа, че ето това е един огромен парадокс. Аз съм човека, който най-много е слушал какво е йога и медитация. От всички. Хората не идват да попитат, те идват да ти кажат колко много знаят. И толкова много определения и неща за йога и медитация съм чувала през живота си, че не мога да ти опиша. И всеки път аз задавам един и същи въпрос. Ти някога практикувал ли си? Винаги, винаги отсреща отговор е не, но съм чел много по темата. Четенето и практикуването са коренно различни неща. Това е като да стоиш и да чакаш по телевизията да ти кажат какво ще е времето днес, при положение, че ти можеш сам да отвориш прозореца и да осъзнаеш какво е времето днес. Това е много странно нещо на нашето общество. От една страна, всички тук разбират от всичко. Всички тук са супер специалисти по всичко, макар и никога да не са опитвали да правят това нещо. Много странен парадокс. В същото време всички се чувстват някак длъжни да нахейтят, да покажат, че те са различни от останалите, което също е много странно. Много важно нещо има, което ще ти кажа сега. На първо място стъпвай на твоите сетива. Ти си човека, единствено ти си човека, който може да определи кое е добро за теб. Да, хората могат да ти препоръчват какви са нещата, които работят за тях. Но никой не може да ти каже по-добре от самия теб. Дали това, колкото и да е прекрасно и невероятно, дали това работи за теб, дали това работи в твоя живот, дали това работи към момента, на мястото, където се намираш днес. И когато нещо, което си открил, че работи за теб, ти знаеш как ти действа, знаеш как се чувстваш, знаеш как започва да те променя не само теб, но респективно и живота, който имаш.
не позволявай толкова лесно от някакви много често непознати хора, от хора, които нямат понятие какво правиш точно ти. Видове медитации има толкова много. Но аз тук по никакъв начин не искам да защитавам или да убеждавам някого, по-скоро да разсъждавам точно по тази тема, защото не може по телевизията да ти кажат какво ще е времето и за тебе това да е много по-пълнозначното мнение, отколкото твоето лично, т.е. да отвориш прозореца и да видиш какво ще е времето. Някак си свикнахме, станахме някак мързеливи, свикнахме да поемаме отвън информация и по-скоро сме склонни да се доверим на прогнозата, забележи, това е само прогноза за времето, която ще ни дадат, отколкото сами да се уверим за какво става въпрос. И когато ти кажат днес е код червено или код жълто или знам, че има някакви кодове, които се съобщават, хората предварително започват да изпадат в паника от лошото време, без дори да са видяли дали то е точно толкова лошо, колкото са го описали по медиите, например. Това, което искам да ти кажа е, всеки път, когато някой дойде да ти каже нещо за каквото и да било, дали това е някакъв човек, който познаваш, дали това е нещо, което ти познаваш, всеки път този човек идва да ти сподели своите собствени предразсъдъци. Много често своите собствени неуспехи. Да, обаче, твоя път вероятно е съвсем различен. Опитвай се все повече да се доверяваш на самия теб. Независимо дали става въпрос за мнение, което изгражда за някакъв друг човек, дали за нещо свързано с нещата, с които се занимаваш и които правиш. Твърде лесно имаме склонността да приемаме за вещо, за експертно мнението на други хора, без дори да се замислим доколко те наистина са експерти в областта, доколко те наистина могат да изкажат мнение по темата. На първо място, когато някой дойде и ти даде мнение по някаква тема и много често, когато то е негативно, не забравяй, че живеем в една от най-хейтърските държави на планетата. Хората обичат да казват негативното си мнение. Това е съвсем нормално. На първо място, погледни човека, който ти го казва. Този въпрос зададох и на това момиче при разговора ни вчера. Какъв беше този човек? Дали той беше ведър? Дали беше слънчев? Дали беше щастлив? Дали беше удовлетворен от живота? Дали нещата в живота му се получават? Или съвсем не? Дали живота му се стича по начина, по който той копне и мечтае? Дали той е щастлив и удовлетворен от мястото, където се намира? Дали той е добронамерен истински? Защото много хора изразяват своята добронамереност, но тя е само на повърхността. Много често, когато ти си го усетил, аз съм го усетила много пъти върху себе си, когато човек започне да променя живота си, когато човек изпълзи лекичко от това заблатено място, където е бил, той започва да свети, той започва да бъде лъчезарен, той започва да излучва една добронамереност. И това чисто подсъзнателно, много често наистина става въпрос за чисто подсъзнателно действие, това дразни другия човек, който е останал на това старото място. По този начин, като че ли ти му показваш, че той е мързелив, че той нищо не е направил за себе си, а ти, правейки някакви малки крачки, истински започваш да промениш себе си, света си, начина по който ти се случват нещата и дори начина по който изглеждаш и излъчваш. И тези хора като че ли инстинктивно се чувстват длъжни да те върнат обратно, да те дръпнат обратно към мястото, където си бил, защото тогава ти си в тяхната зона на комфорт. Тогава те са като теб, ти си като тях и всичко е наред. Когато обаче някой тръгне напред, като че ли хората инстинктивно искат лекичко да го затапят и това наистина е, не знам този феномен откъде идва. Аз много вярвам, че малко по малко тези неща ще започнат да се променят, но така или иначе, гледай човека, който ти дава съвети. Не приемай съвети. Приемай неща,
от хора, които харесваш, от хора, които биха могли да ти бъдат пример в някаква област, от хора, които наистина в някаква област са направили нещо добро за себе си. Много често се лекуваме при хора, които самите те не са здрави. Много често отиваме на някакви семинари при хора, за да учим нещо, което самите те не са постигнали в живота си. Много често се учим как да се храним от хора, които очевидно външният им вид показват, че не се хранят достатъчно качествено или добре. Наблюдавай човека, от който, който ти дава тези, който ти пуска тези отровни червичета, и това е най-добрия начин да се ориентираш точно за какво става въпрос. И по-скоро, опитвай се да стъпваш върху себе си. Опитвай се да стъпваш върху твоите възприятия. Дори някой да ти каже за някого, че не е добър човек, че е постъпил некоректно, ти имаш свой сетива, ти имаш свой жизнен път, ти имаш правото да извадиш от този човек други качества. Не бързай така лесно да се доверяваш на експертите, на тези, които много знаят. По-скоро проверявай всяко нещо през собствените ти възприятия. Стъпвай на себе си все повече. Когато започнеш да медитираш, твоята интуиция започва малко по малко да става все по-префинена, да става все по-сензитивна. И стъпвай на себе си. Ти най-добре знаеш кое е най-доброто за теб. Това е нещо, което никой не може да ти каже. Ти имаш твой собствен път на развитие. Ти имаш твоя собствена траектория, по която се движиш. Ти променяш непрекъснато мястото, на което се намираш. Ти си човека, който знае, който със сигурност знае кое е най-добро за самия теб. Имай го предвид. Знам колко често такива неща те разклащат. Знам колко често, когато започнеш да светиш отвътре, идват едни добронамерени приятели, приятелски настроени хора, които да ти обяснят как това, което правиш, въобще не е добро за теб. Ти можеш много добре да осъзнаеш, и то това е много простичко. Помисли къде се намираш сега. Върни се само един месец назад. Виж дали сега мястото, където стоиш в момента, е малко по-високо от мястото, където беше вчера или преди един месец. Върни се половин година назад в твоя живот. Върни се една година назад. Върни се 5 години назад. Виж какъв е пътя, който си изминал, и виж какъв е пътя, който е изминал този конкретен човек, който ти дава съвети. Всички ние, така или иначе, имаме тази вътрешна потребност, имаме този импулс да се движим напред и нагоре. И когато ти се върнеш във вчерашния ден, независимо дали това е преди месец, преди година, преди 5 години, и когато ти видиш, че днес, в днешния ден, си малко по-напред в собствените си очи, защото това е единственото, което има значение, значи си на прав път, нищо друго няма значение. Твоите сетива, твоите възприятия, твоята интуиция, онова, което ти възприемаш от света, онова, което ти възприемаш от даден човек, ти не можеш да знаеш каква е била ситуацията и защо някой е реагирал по определен начин към друг човек. Може би е бил провокиран. Това няма как да го разбереш. Знаеш ли, аз съм човек, който наричам себе си биволски, бих казал дори слонски търпелив. Виждам как някой ме лъже, как някой се възползва по някакъв начин, но никога не реагирам веднага. Изградил съм си тая практика, защото аз съм човек, който винаги много се притеснява дали няма да ощети някой, дали няма да обърка в нещо, което прави. И съм човек, който обаче, когато е взел някакво решение, никога не съжалявам за него. И знаеш ли защо никога не съжалявам за него? Защото преди да взема това решение, аз съм се уверила поне 10 пъти, че това, което искам да направя, трябва да бъде направено точно по този начин. Аз съм изтърпяла поне 10 пъти някой да ми се качи на главата, метафорично казано. Аз съм изтърпяла поне 10 пъти да видя как някой ме лъже, например, или пък ме използва, или няма значение какво.
предпочитам да изтърпя 10, 20, 30, понякога 50 пъти търпя, зависи колко е важен за мен този човек. Предпочитам да изтърпя нещо такова и когато взема решение, да знам, че това решение наистина е решението, което е най-доброто за мен и когато съответно взема това решение, аз наистина забравям. Тоест няма нищо, което след това да ме разклаща и да си казвам дали не сбърках, дали не прибързах, дали пък не е точно по обратния начин. Аз стъпвам на себе си. Дори с цената на това, много често да плащам висока цена и да оставя някой да ми се качва на главата. Това е окей. Това е окей. Нека да ти се качи на главата. 5, 10, 15 пъти няма никакво значение. Никой нищо не може да ти промени, да ти вземе и така нататък. Това са само неща, които обаче ти дават много повече опитност в взаимоотношенията с хората. Хората интуитивно имат нужда да бъдеш като тях. В България особено, да бъдеш един ведър и светещ човек, независимо, че живота ти не се развива по идеалния за теб начин, това разбира се, че дразни. И то много. И хората инстинктивно се опитват да ти помогнат да се върнеш обратно при тях, за да могат и те по този начин да се почувстват добре. Това е някак е нормално в средата, в която живеем. Стъпвай на себе си. Наблюдавай хората. Наблюдавай техния път, особено ако ги познаваш отдавна. Ако ги познаваш отскоро, такива червичета отровни въобще не би трябвало да бъдат за тебе какъвто и да е каквато и да е важна част от живота и от мислите ти. Ако това е човек, който не познаваш, ако това е човек, който никога не е опитвал това, което ти правиш, въобще няма нужда дори да му обясняваш за какво става въпрос. Ако е човек пък, който познаваш, ти много добре можеш да видиш своя път, да видиш тази това леко сравнение, което да направиш с теб преди един ден, преди една седмица, преди един месец, преди една година, как би реагирал тогава, как реагираш сега, и стъпвай на себе си. Никой не може да ти каже кое е най-доброто за теб в съответния момент. Твоята интуиция, твоите сетива, твоите възприятия и опита, през който си преминал до момента, това са нещата, на които трябва все по-здраво да се опираш на себе си. Стъпвай на себе си. Стъпвай на себе си. И така ще имаш един много по-спокоен живот и ще си спестиш и такива излишни вътрешни вълнения и отровни мисъл червичета, които някой друг ти пуска отвън. Сега ти предлагам да се усмихнеш, да засияеш и да изгрееш за днешния ден, защото ти предстои един наистина прекрасен, магичен и много тъгичен ден. Щастлива съм, че отново бяхме заедно. Вярвам, че поне за малко си забравил да поглеждаш часовника си. Вярвам, че това лайфче е дошло при теб в правилния момент. Стъпвай на себе си. Ти знаеш най-добре. Останалите могат да ти препоръчват, могат да ти дават идеи, но ти си човека, който взима крайните решения. Стъпвай на твоите знания, на твоите възприятия, на всичко това, което си натрупал към момента, на интуицията, на сърцето. Толкова много неща имаш вътре в себе си, на които можеш да стъпиш. Вълшебен да е денят и до скоро!